аз ще излизам от гимнаш по самолога. Здравейте хора, аз съм се обеги. Днес ще играем на Dungeon Rampage с брат обеги. Точно те. А, лата пак, нака влиза по-бързо. И да, сега влизам аз при неговата игра. Аз така разкъртих. И ще видим какво ще стане. Я кажи на хората, що от толкова много време не си качвал. Не съм качвал, защото нямах програма. Омага. Нямаше смисъл да си тегли просто. И време е сега хора да се абонират и за двата канала. Въпреки, че аз за брато беги си забравих паролата, хва беше. Ех сега. Те ще направя нов акаунт и си видим, че го достави долу на този клип. В описанието. Ама, ако си направиш сега. Еми, добре, да. И общо взето ние двамата ще качваме. Нали те? Да. Ма не само двамата, може и други хора да качвам. Не, да, не. И като изцяло повече ще играем само във Facebook и да играме. Да, защото... Ама може и на Minecraft, но просто игра. На CS, може да си стегнем някоя друга игра. Примерно лига. То няма лига. Паладин си искаш ли? Игра ли си Паладин си някой път? Кво? Паладин си игра ли си някой път? Не мога да чуя, но... Паладин си игра ли си някой път? Паладин ли? Да, Паладин си. И какво са прави на тази игра? Стреляш си. А, не може. Някой път ще направим геймплей. Нали? Да, може. Аз пък геймплей. Ще направим, как се казвам, някакъв стрим. Ако си стигнеш. Между другото за стрима само той ще се намерва. Сери? Да. Айде, послужи тази игра малко, ама да я гледам. Това е нашата линка. И хора, върнах се. Трябваше да ходя да ям. И... А какво ще играем сега? Сега ще играем на същата игра. Аре, пускай. Добре, аре, пускам. Аз ще... Аз ще играя, ще ям добре. Да, той ще играе, ще яде. Знаете. Но хора прави, не съм ял от сутринта, какво искаш? И аз все едно съм ял. Не беше ял, докато бях. И аз ял. Утре ще, някак ли сега на хората, утре ще има ли клипове? Не знам, може. Утре колко ще стане да играем? Аз пак ще стана във 8. Брат, ако те чакам повече, ще те чакам точно до 8:30. Чули? Точно до 8:40. Добре, 8:40. А, искаш да направим така, бе? Слушаш ли сега? Да, слушам. Искаш да направим така, значи, нали, YouTube каналът се казва SevoBG Pro, нали? SevoBG Pro. Ами също. И, да, може да напишеш, може да го пишеш някакво нещо, някакво друго, дето може да снимат и повече хора, не само ти, в този канал. Да може, когато тебета няма, аз да снимам в него. Искаш ли тъй? Не знам. Пак аз ще снимам ти вече на какво ткаеш, няма да снимаме тъй. Искаш ли? Може. Ай, после ще говорим като спрешка. Може хора, сега като този клип, колко време ще бъде? 10 минути? Може и повече. Аре, най-много 14, може да почнем да играем в ония тъпия сервер. А Майнкрафт. Да, обаче мен ме багнаха там, защото ти мисли, че съм хай. А, да. Аз, той е ранг капитан, пък аз съм хир. То хирто е по-слаб, нали? Да, човек, хъш, може да играме и на още няколко игри в този клип, да не е само да не нарам прича. Но ако искаш, дай сега да играм на нещо друго. Още... Не, ай, да, верно. А, ти си слабак, аз съм бил на едно. Аз ще играем? Да, хора, сега може да играем на... Не знам на какво. Спри клипчето на пауза и като решим, че да продължим, аре. Да, не... Искаш ли на... Ти справя клипчето на пауза, защо? Не, не съм. Спри го на пауза, като ще... Няма го спира. Аре на стикран малко. Чакай сам. Аз влизам в стикран, да знаеш. Я сам като да ме да. А, ето. Мултиплеер ще играем или сингъл? Аре мултиплеер, двамата.
А хора, в момента виждате. Сам мисли, че ще виждате. Слава! 5 секунд да се намаля малко на кателитната. Мулика, бе. Прост зона или бук зона? Чакай на... Да махна звука. Ела на... на мултиплеер. И влезни в... Стик Рънерс. Добре. Аз съм вътре. И аз съм... Батъл гум. Аре, едно, две. Тебето няма. Тебето няма. Тебето са душни. Аре, почвай батъл гейм. Няма тук. Чакай, три. Аре, излез да бушам. Ти две, но айде, давай. А, така. А, ти ето той, ето той. Дай, иди. Така, хора, може да ми лагва малко, защото си имам клипче. Това не ми пречи. Да, аз не съм добър вече. Какво? Аз не съм добър вече. Е, аз съм на това място. Аз съм забрал къде се играе. Аз съм забрал ми забрал с който контроли. Искам си спраси. Аз съм много слаб вече. Фак! Това искам да го прескоча. Мамичката му. Ще напляка, но бам. Пичек, аз не играя вече. Брат, ми се слуша. Ха-ха, бъде ми къде се пъчка. Ти са чулашка ба? Да. Аре, бе. Ми хора, ще изиграем три игри на стикрен, даже може две. Аре пак мултиплеер и стикрънец. Така е, мултиплеер, стикрънец. Да. И сега почваме на батъл гейм. 3, 2, 0, айде дай. Айде. Аз ще видя дали ще пиша, въобще ако може да играя. Не бе! Мога. Да. Прицепвам на първия скок. Ти забравя как се играе, бе, човек. Ми хора е тая игра и свършваме клипа, защото ми мръзна. Тук да умирам, като въобще не помня как се играе. Не мога си играе, бе. Сега ще спровадя всичките. Скачам. Ай, последна игра. Последна игра, хора, играя и почваме. След малко ще има клип на Майнкрафт. Пак. Пак се разбих, дори. Аз съм нуб. Гледаш ли мое? Да, гледам. А тук ще умреш. Видели как минава? Ой, чаш дам на добра. Ай, малко ти стопляшите там. Браво, бихме. Ти би, не, е той август. Не, а? Да, какво толкова? Значи това ще бъде... Чао! Сте живи и здрави! Чао! И да пиете повече ракия, чухте ли?